Здравейте ученици, в настоящия видеоурок ще се запознаем с модулните уравнения. Така че, бързо по един палец, абонирайте се за канала, ако не сте го направили. Ако искате да го подкрепите, ще оставя информация в описанието, как да го направите чрез дарение през приложението Revolut. Модулни уравнения. Модулните уравнения могат да бъдат, разбира се, от съвсем прости до изключително сложни. Ние ще започнем да ги разглеждаме в техния най-прост вид. Ще покажем няколко случая, в които нямаме решение, и с хода на разширяването на нашите знания ще преминаваме към все по-трудни и по-трудни модулни уравнения. Най-просто модулно уравнение е модул х да е равно на някакво число, например на 1. Сега, разбира се, веднага повечето от вас биха казали, ами то х е 1. Така е, х може да бъде 1. Съгласен съм, защото модулът 1 е единица. Обаче, има и още едно число, което като го поставим в модул, дава единица. Тъй като ние не знаем дали в този модул сме поставили положително или отрицателно число, трябва да разгледаме два случая. Най-просто тези уравнения се пишат последния начин. Първия вариант е, когато в модула сме поставили положително число, и когато сме поставили отрицателно число. Ако разгледаме едно така описание, което малко по-като програмистки казано, гледаме каква стойност ни връща този модул. Един вид. Дали е положителна или отрицателна. Не знаем какво сме сложили вътре, затова гледаме двата случая. Ето ви, например, на малко по дълга задачка, вече модул х минус 2 да е равно на 5. Сега, това, което получаваме като крайна стойност, е петица. Значи ние в този модул сме сложили петица, тъй като нямаме абсолютно нищо друго от лявата страна на равенството, имаме само този модул. И той ни дава петица. Значи в него сме сложили или 5, или минус 5. Заради това ние трябва да разгледаме и двата случая. Така, ако си ги значим първи, втори. Защото модула на 5 е 5, но и модула на минус 5 също е 5. И сега просто решаваме това съвсем просто линейно уравнение, като прехвърляме от дясната страна това, което имаме. Тук напомням, че когато имаме едно положително и отрицателно число, правилото е от по-голямото число, вадим по-малкото и пишем знака на по-голямото. 5 минус 2 е 3 и записваме минуса, тъй като е пред петицата. Ето едно такова традиционно модулно уравнение. Един по-специфичен случай искам да ви обърна внимание. И то е да имаме, например, 2х минус 3 в модул да е равно на минус 7. Това е възможно ли? Надявам се, че в тези секунди, които сте размишлявали, сте отговорили не. Защо? Защото модула абсолютно винаги ни дава неотрицателна стойност. А в това уравнение дясната му страна стои отрицателно число. Уравнения от такъв тип нямат решение. И това е изключително важно. Често на матури залагат такива капани да дават уравнения от този тип, които нямат решение. Трябва да се усетите. Винаги, когато работите с уравнения от този тип, от лявата страна имате само модул, а от дясната число, това число трябва да има неотрицателна стойност. Какво щеше да, как щеше да щяхме решим това уравнение, ако обаче беше в този вид? Имаме 7, положително 7. 2х минус 3 е равно на 7. Сега вече ни е ясно, че ние в този модул сме поставили или седмица, или минус седмица. Защото модула на 7 е 7, модула на минус 7 също е 7. Това, което сме поставили вътре, е това, което записваме в нашите случаи. Ето.
Или съм поставил седмица, или минус седмица, за да не ми бъде крайния вариант този. И отново просто решаваме обикновеното линейно уравнение. Те са две и двете решения трябва да ги запишем. Х равно на минус 2. Това, което се прави, когато решим такава задача, аз не го направих с първите, защото те бяха доста прости и очевидни. Разбира се, трябва да направим проверка. Замествам първо с 5. 2 по 5, 10, минус 3, 7. Модула на 7 е 7. Вярно сме смятали. Замествам сега х с минус 2 в оригиналната задача. 2 по минус 2 е минус 4. Минус 3, минус 7. Минус 7 в модул, 7. Значи, правилно сме пресмятали. Разбира се, тези задачи могат, както казах още в началото, да бъдат много по-сложни, но едни такива простички примери, мисля, че са напълно достатъчни за едно хубаво запознаване. И разбира се, за да упражните наученото, трябва да сметнете една задачка и ще очаквам вашите отговори в коментарите. Задачата е следната. Х плюс 4 в модул равно на единица. Очаквам отговорите долу в коментарите. Чак като ги получите, може да преминете към следващия клип, който вече ще бъде за по-сложни модулни уравнения.